Винаги съм знаела, че искам да бъда учител, но не обикновен, а необикновен. Вече близо 20 години съм в сферата на образованието и притежавам квалификации за учител по английски език и начален етап. Работата си като учител започнах в родното си село Сушево. Едновременно съм водила часове по английски език в детски градини и курсове в училища в община Завет. Но като всеки млад човек, искаш да се развива, се преместих в град Разград. Обожавам работата с децата и влагам много енергия, както и за професионалното си развитие с много обучение в страната и чужбина. Носител съм на множество престижни награди, като само през последната година съм отличена с световното признание иноватори в образованието от Съвета на иновативно образование на Финландия и включена в каталога най-отдаден учител на университета Кембридж измежду 13 000 номинации от 112 страни. Великотърновския университет ме отличи с грамота новатори в образованието за разработка на дигитален ресурс и 2/3 награди за e-twinning проекти от Националното звено за координация град София. Работя по проекти Erasmus Plus с ученици и младежи. Като младежки лидер съм се включвала в обучение в чужбина. Считам, че успявам да вдъхновя хората около себе си и учениците, които обучавам. Но и най-големият вдъхновител не би успял да вдъхнови децата на 21 век само с една бяла дъска. Идеята бе провокирана главно поради дистанционното обучение, на което бяхме принудени през последните 2 години и от недостатъците му. Оказа се неподходящо предимно за деца в начален етап и децата с несериозно отношение към учебния процес, а и не само това. Това доведе до непълноценен учебен процес и дефицити в знанията на учениците. Защото наистина ще създаваме чудеса. От дълги години съм на бойното поле на речно училище и съм в епицентъра на проблемите му. Все още голяма част от българските училища не предлагат модерно оборудвана материално-техническа база и обучението е морално устаряло и безинтересно за голяма част от учениците. Децата на съвремието ни искат да са активни участници, а не пасивни слушатели. Липсата на приятна атмосфера за обучение води до липса на внимание и апатия от децата за овладяване на знания и осъзнаване на интересите и заложбите им. Целим обучение чрез иновативни методи и похвати и използване на съвременни информационни технологии в разчупена учебна среда, далеч от скучната и стресираща училищна атмосфера, профилирана насоченост на обучението и откриване на интересите и заложбите на децата чрез диференциран и индивидуален подход и ангажиране на свободното време на децата с развиващи потенциала им дейности и подобряване на социалните умения, повлияни от продължителното дистанционно обучение. Учебна среда близка до детските представи, обучение чрез технология последен писък на модата, промоционалните пакети и отстъпки, възможности за включване в проекти и много добавления, без разходи за учебници и учебни тетрадки, защото от дългата си практика лично за себе си съм стигнала до извода, че учителят гони страници и упражнения и това до голяма степен го ограничава, а и добрият учител, ако е такъв, може да намери с какво да ангажира учениците си. Постоянният достъп до интернет на децата през дигиталните си устройства ще позволи да работи по модела 1:1 и STEM-STEAM методите. Видеозаписването на часовете ще позволи пък на родителите да имат достъп до случващото се в часовете. Периодично, освен само да учим, ще се и забавляваме. За организиране на заниманията по интереси, къщичката на чудесата също така разполага с шевна машина, уредби за музикални изяви, машина за графичен дизайн и толкова печат, с които децата могат да освоят технологията сами да си изработят дизайн на тениска чаша и да си отпечатат. Пристрастяването на днешните деца към дигиталните устройства и използването им без цел ще доведе до трайни, дългосрочни проблеми в изграждането им като личност. Мисля, че с подходящо организирани дейности, предизвикващи интерес за децата, те оставят на страна мобилните устройства и се включват активно. Много е важно учителите да бъдат в крак с днешното поколение,
да се отнасят с разбиране и уважение към чувствата и индивидуалността на децата, ако той е вдъхновяващ, мотивиращ за успехи и подкрепящ всички начинания, децата разкриват потенциала си и дават всичко от себе си. Всички имаме недостатък, може би ще бъдат деца с девиантно поведение, с открита липса на интерес, ще бъдат изключвани от групата. Целта ни е качество, а не количество. Няма невъзможни неща. И както много често обичам да казвам, който е застанал до мен е успял. Който ми се е доверил, не е сгрешил. Пътят на успеха започва от тук.